март бях сами. Сега отиваме с сина ми и голяма група, които ни чакат горе. В момента сме на Брук. Вижте само за каква красота и за какви Балкани става въпрос. Много яко. Това е Гошо, сина ми. Гошо. Здрасти. Ето го. Просто много красиво. Да ви покажа само част от пътя. Се казва градчето Брук. Много яко. Част от пътя само. Ето само да ви покажа Балкана. Много яки скали. Надявам се да го видите. И да се получи този път един хубав филм с сина ми и с другите ми приятели, които са там в момента. За сега, довиждане от мен. До нови срещи! Гледайте какво яко само през какво место се минава. Много яко. Голяма красота. Отиваме да ги почваме. Няма да издаваме местото точно къде е. Който е от тук и който лови риба, знае къде се намира. Да видите хората как се поддържат пътищата, може да е черен път, но е като асфалт. Това е, момчета, довиждане за сега. Айде, Иванка, атака! Айде, времето му. Е много голямо, ама. Няма нищо. Лоши гушка. Не знам. Това беше на малките черно. На малките? Това е такива на дно дисципления. Ела тук гуша. Води. Повече. Спокойно, то не е много. Браво, тате. Айде, ето го и гошката. Спокойно. Знаеш какво си мисламе? Там където са вързани тези сомове, само като това не ще да удари нищо. Там са вързани 100 сомачи. Браво, мой човек. И ние чакаме да фаним стръв. Полечка. Сваля по-надолу самата... така. Въобще. Няма един час от как сме вкарали. И зацепи. По-древно е черните. Само, че по-малко червенопек. Представява другите са кило. Бъркнем сега в стата. Да, мога направя той да го извади. Трябва да се по-даде вече. Въобще, браво. Това за какво е, Мишо? Иди нататък малко. Нататък иди малко. Ай. Браво, Гоче. Излиза вече. Хубаво е. Това сега. Браво. Това да ти дам ръкавицата. Ела. Бъди го, бе, бъди го, Мишо. Бъди го. Ето го сомчето. Браво. Мишото помощника. 13 килограмчета. Браво, Гошка. Айде, ще ги навържим само. Браво, Гошка. Ще ги навържим. Или там една... Ги направим 20-30 до края на Кликни, май. Кликни, да снимам. Ето го и Мишото, тук асистента.
Ето го на Гошката, второто сомче. Не, фани го вътре в устата и го дигни нагоре. Не бой се, бръкай му вътре и го дигни. Браво, това са мое сомчето. Ето го. 10 на 12 кг. Момент само Гошка ти направя. Бързо! Ето. Айде сега ще изкараме да направим някаква снимка тук с приятелите. Че тия си отиват, па ние с писа продължаваме. Утре ще стояме още повече. Ето ги три по-малки. Сега отиваме при по-големите мечки. Ето го и Мишо. Аз искам да пуснете, после как ги пускате. Ето тук още, ето е най-голямата мечка. За сега риболовът все още не е свършил. Сега сме заложили и може... Него. Его Мишо го вади, сега и аз... Ето. Този е доста... По-наблизо. Да се гледат по-хубаво. Ето го. Доста огромен. Айде бай Мишо! И доста луд. Дай камъня. Ето ги... Как скачва? Вижте де. Да виж това по моделто. Сега ще се изморят. Ето това животно огромно. Ето. Две големи мечки тук има. Тия сте мечки бе, сомове това не. Мечки. Мечки. Пак ти не поля. О, як бе. Този е доста борбен. Това ми даде на мен не. Аз да се боря с него. Той е следва. А мога го дигна. Да, е така да ги сложим. Той кажи ми кога минавам на снимка. Е оттам. Чули, за сега ще се ме... Е така, да. Не мога да успокоим. Я е така първо и после да ги обнем. Да снимам ли? Да бе, но той още снима. И си финални приказки. Момчета, няма да го кола, да знаете. Ще го пускам. Ще го пускам, та другия път пара го фанем. Да си не мислите, че ще го кола с този нож. Ето. Влизам във водата. Айде, приятели. Другия път да те фанем над 2 метра. Айде! Браво! А той си да придобие, я бе. Него ли остана? Там седи. Я съм на чисто на батария сега. Когато по водата, сомчетата и другия път по-големи. Приличен сом. Няма сила. Така трябва да завършва всеки риболов. Така трябва да свършва всичко във всеки риболов. Взимате по едно малко, от другото във водата.
Ворбен, пък... Айде, това твое. Айде склади една червена печка. Гопе! Гопе! Гопе тук участва. Той е тука. Как го търкараш като? Айде бе! Айде те го тука! Айде! Къш! Айде къш! Ето му пит, трябва да го